върнах се. Имах малко работа. За малко и... Нихто в момента да вършва килимчета. Предполагам. Нали така? Да. Коко, отиди да събереш дърво. Да. Зона никога повече няма никога да попаса. О, фела да легнем. И... Нали ти дадох? Оф. Чакай, Николай, аз сега ще му направя една брадва. Аз имам една муба. Да, и аз ще му дам една. О, не, гости. На, Никола. Папа, пода е готов. Какво? Пода е готов. Останаха виж колко зона. Цинк. О, пържоли са моя. Искаш И пържоли? като си има пред... А? Пържоли си кравешки. Ей такова, черно дърво искам. Много стак е нещо. 3 стака. Значи ей така смятам да имам. Малко, в мазето тя е и мината. Защото тук мина и святла, тя излиза, аз се изкупах цялата и една излиза. Да, Живи да се промени, защото е това за премели. да, Това не, да, това е за промена само. Айде, Това е за промена, това ги е достишка в тази бита, нали? И копаеш сама. Такова прага градинката. Оф. Кой ми е писал пък сега? Вы не то не спираме с не съм. Самоюле. Моля, то самоюле. Да. Не, нормално. Той току-що се добави в разговора. Какво правите? Играем в Майнкрафт. Ваш сервер ли? Да. Ти анбанна ли ме? Не знам защо на тебе нещо не ти става. Или грешно ми кажеш IP-то му. Да, не става вече никога. Как ви е грешно? Как ми гледате и пито? Ето така, види майките и става майките. Какво направи, бе? Направи ден. Голяма хора. Някой после може да напише IP, някой от вашето IP да видят, че тук нали те излизат, да името излизат и да видят. На мен пише съм ти имам банал IP-то, пък не става. В омага татка. Че после занимаваш, защото и в момента снимам и... Се сме? Да. Защото го казвам. Мали, присъбих сигурно 7-8 стака дърт. И аз ще бъда много дърво, обаче нормално. Което ще ползваме за това. За стълбите и за мазето. Защото и мазето направиха стълбите да слизаме така. И стълби, бе. Ами от тези дето като въжени стълбите. Да се спущат така. Нито от тях отдавна си ги има. Да, де! Нали тя ще прави мазето, че да слизаме додолу. Той ще слизаме, скачаме. Да, с дърво. Да, това се това дърво. Ще беше на това да Свърши ми дърта. И ето тук хора виждате една дълга така градинка, която... Оф, Ники ще взема трябва да направи един бъкет. Никой портни го при тебе, защото не ми се занимава.
Ето тук така ще направя 1-4 купчета, да имаме откъде да вземе вода. Защото сега ще правя безкрайно. Дай в мазето и там ще направим безкрайно. А каквото и фешън мазел е, ти ако искаш там дискотека да направим, а? Да, ако... Идея е определена, ама... Закосвам ти. Оф, пусти ги в честа. През някакъв епичен джумпър. Кажи на бати да ги даде на мен, аз ще... Дай ги, Николай, толкова след трудно. Аре, няма ли някъде по-близко? Той мисля, че събра нормално даже. Не знам, колко нормално дърво ли си събрал? А, добре. Не, нищо. Събрахме 20 дъски. Каквото казахте. Никой да не скача в този. Тъпа джеп долу. Може да те убия хубаво. Да. А мазето от какво ще му са стените? Тези стените на мазето от... Колко ти напълни кофта с вода, аз ще чекам така, кажи. Мазето от черно дърво ли ще? Какво? От какво ще стене на мазето да знам? От черно дърво. Да, започвам да разширя. Арме, Никола! И тук пък на ту страна няма да може да... Айди! Не, Коля, оф, устай. Покрива вече се отдава от тази. И аз не да видиш. Обаче го разширяваме само на едната страна, защото другата страна вече е края на планината и не може да се вижда. Малко, ако ти трябва дърт, ела тук, знаеш колко дърт съм се дава. Да, значи още 2-3 блоки ще направиш. Да си толкова. Направи си, аз в момента правя нещо друго. Ще направи да отворим. Брат ми прави... После отново ще трябва да ме платиш. Кажи да внесе толкова. И лопата. 17! Дай ми ся кофта. Матей, кажи му да направи торчове и твои лопата. Колко сега ти да направиш на торчове една лопата? О, Са не пише. Матей, голямо ли искаш да е мазето или не? Да не е чак толкова с голямо. Добре, тогава няма да идва. Няма пък! Искате много неща. Какво ще правиш? На тебе ти даме нали неща да направиш. Какво правите? Нищо. Аз правя градинка, Николай прави мазей. И да не правим мазе. Долу. Мината. Трябва да ти торчове. Добре, тогава той няма да ползва. Кажи му, че няма да ползва мазе, защото не си не Хубаво, тогава няма да ползваш мазето. Кажи му да не ги правя, вече си ги направя само. Не дей да правиш, Никола, той никато вече се е направил. Хубаво, направи ми на мене. А не, на мен ми направи мотика, Никола. Аз вече ще направя лопата и все. Ще я почна правя лопата. Мила, аз ще дам. Такива ще да правя лопата от дън. Кажи толкова нещо. Взето точно. О!
по-голямо мисля. Ами какво да почне в това, така ще почне да слагам топките на това. И, айде още едно почне. Ау, не. Ето като така на 2 квадрата. През 2 блока ще има вода. Значи... Кой това блока, по един път по средата, какво вода е високо. Кой казва, че по средата ще слава, че само по средата ще слава вода. Абе, аз съм го измислил, бе, човек. Да, мисля. Ява, само ти ще да видиш колко да не е добре. Е, сега. По-да е от кабелстоун, нали? Да. Аз мисля, че толкова голямо става, нали в него ще става само често. Да. Толкова голямо мисля, че става. Дай му тиката сега. Уса, значи, Коки, Коки възлагам ти една много важна задача. Събери ми семена. В честа има. Да, аз ги взех. И колко видиш някакви тикви или нещо такова, то ни Аз ще някак... това кажа, защото имам 2 сняг, съм запазил за седмица. Тук, къде мога да мерим? Ние не можем да мерим дини. Дините се намерят само в изоставените мини. Къде? Изоставените мини. Майншафтовете. Аз не съм... О, да, май е там в честовете. Марта, М. в последния клип, където тук си снимал, на сервера ли Кой? снимал? Последния клип, където си качил. Multi-survival. Чакай. Summer Survival. А, да, това е в стария ми сервер. Ау, масов, че съм снимал ли? Не, му излезе. Ау, не, това така. Много колко. Чакай, Ого. че звъни. Как така не се хъби, бе? Само му. А? Слушам те, мамо. Чакай само, ако... Не. Не.